Този поздрав е специално направен от Ники за неговата жена Йоана и синът му принц Васко. Този поздрав е специално направен от Ники за неговата жена Йоана и синът му принц Васко. За Ники чувам да говорите, бил е такъв, но забравихте. Всичко е постигнал, сам се е издигнал до върха и му завиждате. Жена му е до него винаги, синът му е умен и добър. Ники ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Той обичам си живот, добре се чувства всеки ден. Да приятелите стари пожелава добър ден. Пари си има, коли си има, от нищо нямам нужда в този свят. Има жена, къща, палат и най-красивото дете. За него чувам да говорите, бил е такъв, но забравихте. Всичко е постигнал, сам се е издигнал до върха и му завиждате. Жена му е до него винаги, детето му е умно и добро. Ники ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при